Кои са различните нива на съществуване в духовния свят? Какво се случва по време на настъпването на смъртта? И съществуват ли наистина раят и адът? Това са много малка част от въпросите, чието отговори ще откриете в книгата «Между смъртта и живота. Разговори с отвъдното». Труд създаден следствие на 45 години, практика в събиране на информация за преживяването на смъртта и това, което се случва след нея. Чрез изследвания под хипноза и терапия на минали животи, авторката Долорес Кенън ни представя проведените сесии дума по дума. В тях клиентите разкриват просветяваща мъдрост, скрита в подсъзнанието на човечеството и разкриват информация за водачите и ангелите-хранители, планирането на настоящия живот и кърмичните взаимоотношения преди раждането, възприятията за Бог и дявол или значението на лошите животи. Ако искате да разберете какво се случва в момента на смъртта, остава ли нашата личност след нея и къде отиваме, то книгата Между смъртта и живота Разговори с отвъдното ще ви даде отговор на всичко това.